Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Валя. Аз съм Валя и днес отново ви предлагам рецепта за вкусни, ароматни и красиви козунаци. И искам да кажа, че рецептата е от лесните, всеки начинаещ много бързо би се справил с моята рецепта. И тук искам да добавя, че на канала Вкусно Валя има над 30 различни рецепти за козунаци и може да изберете козунак по ваш вкус. Стига да напишете в търсачката Вкусно Валя, козунак и веднага всичките рецепти ще ви се покажат. И така, за днешния козунак ми трябват следните продукти. 5 яйца, от които един белтък ще отиде за намазване на козунаците, 200 мл топло прясно мляко, 1 лимон, от който ще използваме коричката, 70 грама краве масло, 110 грама захар, 20 грама ванилина захар, аз използвам бурбонска ванилина захар, половин чайна лъжичка сол, 7 грама суха мая или 21 грама прясна мая, 700 грама брашно или може би малко повече за меко тесто. Количеството на брашното може да варира в зависимост от размера на яйцата. Първото, което правя, е да настържа на ситно ренде коричката на лимона. Използваме само жълтата част от коричката. Лимонът, който ползвате, трябва да е или био, или много добре измит. Към общото количество на захарта прибавям и бурбонската ванилина захар, а в голямата купа на миксера, защото ще меся тестото с миксер, сложила съм 4 яйца и слагам 5-тия жълтък, а единия белтък ще оставим за намазване на козунака. Прибирам за сега този белтък в хладилника, а към яйцата добавям солта, след това прибавям и настърганата лимонова коричка и също така присявам тук и цялото количество брашно. Дори веднъж ми е присято брашното, сега втори път го присявам в купата. Добавям и захарта с ванилината захар и прибавям сухата мая. Добавям накрая и топлото мляко. Топлото мляко ще помогне по-бързо втасване на тестото. Сега включвам миксера на най-ниската скорост и започваме месенето на тестото. Може да месите това тесто и ръчно, и с ръчен миксер, ако е малко по-мощен, или с хлебопекарна. След около 12-15 минути тестото ви е готово, красиво, гладко и сега парче по парче прибавяме към тестото и цялото краве масло. След като си усвои цялото краве масло, месим още около 2-3 минути и вече спирам миксера и ви показвам как изглежда готовото ми тесто. Черните точици в тестото са от бурбонска ванилия. Нека това нещо да не ви притеснява, да не ви обърква. Сега премесвам тестото 1-2 пъти върху работния плод, прехвърлям в омазнена купа, покривам купата и увивам с дебела топла кърпа. Оставям на топло за около 2 часа или просто до отрояване на обема. Погледнете как е втасало тестото. Омазнявам малко работния плод с олио и прехвърлям вече готовото тесто върху работния плод. Виждате колко красиво тесто се е получило. Отново 2-3 пъти примесвам тестото. Голямо удоволствие да се работи с това тесто. Просто човек се наслаждава на неговата текстура. Сега аз разделям тестото на 5 части, като 4 малки части по около 200-210 грама. От тези малки топчета ще оформя един по-голям козунак, а 5-то по-голямо парче от тесто ще се оформи в отделен по-малък козунак. Показвам ви и моята плънка. Това са 2 цвята стафиди, също така ситно нарязани сушени кайсии, манго и череши. Предварително съм ги накисвала 2-3 дни в ром. Сега ги овалвам в пудра захар, за да не са толкова влажни и ще използвам за плънка. Първо ще ползвам 4 малки топченца тесто и от тях ще сплитам най-любимата ми форма козунак. Това ми е любимата форма и аз имам на канала вече 2 козунака, оформени по този начин. И сега отново ще използвам тази идея. Разточвам всяко едно топче
В едната половина слагам от плънката, втората нарязвам на гребен и започвам ето по този начин да навивам, за да получа малко руло. Подготвила съм с хартия за печене, форма с диаметър 20 см. Намествам първото руло в формата и продължавам по същия начин да оформям останалите 3 парчета тесто. Ще получа общо 4 такива рола, които едно по едно намествам в формата. Тук ви показвам още веднъж начина, по който оформям и навивам това ролце и сега отново го изпращам във формата, нареждам до другите и последното роло по същия начин довършвам и изпращам към останалите. Така оформения и подреден козунак покривам и оставям още веднъж за втасване за около 1 час. Заемам се с оформянето на втория по-малкия козунак и за целта разделям отделеното тесто на 2 части. Всяка една от тези 2 части разтеглям на дълга ивица. Първо с ръце, след това си помагам и малко с точилката, после поръсвам с подготвената плънка и навивам на руло. Получавам 2 дълги рула, които приличат на дебели въжета, а след това тези 2 въжета от тесто сплитам помежду си, събирам краищата, за да получа малко кръгче, скривам краищата отдолу и така оформеният малък козунак прехвърлям в готова козуначена форма. Отново покривам и оставям да довтасва. Козунаците ми вече са престояли 1 час и сега аз ги намазвам с отделения предварително белтък, а след като ги намажа отгоре хубаво с белтък, поръсвам по избор с различни семена или ядки, или в случая поръсвам с филирани бадеми и с влажна захар. Това ми е любимата поръска. За да получите кристалчета влажна захар, просто намокрете ръката си и с мокра ръка загребвайте от захарта и поръсвайте по повърхността на козунака. Същата процедура предстои и с втория козунак. През това време фурната ми вече е включена и загрява до 160 градуса. Ще изпратя двата козунака едновременно във фурната за около 1 час. Печем ги по средата на фурната без вентилатор и след като мине половин час, аз отварям фурната и слагам отгоре върху двата козунака 1 лист хартия за печене. Тя предпазва от изгаряне горната коричка на козунаците и те остават до края с много красив тъмно-златист цвят. Показвам ви козунаците в готов вид. Сега ще разчупя единия от тях, да видите как изглежда и отвътре. Освен че са красиви, пухкави и ароматни, така приготвените козунаци са и много вкусни и всеки, когото съм почерпила с моите козунаци, е на същото мнение. Ако ви е харесала рецептата ми, приятели, знаете, както винаги, долу в описанието под самото видео ще намерите всички необходими продукти с точните им количества, за да работите още по-лесно с моята рецепта. А аз ви благодаря, че отново бяхме заедно и до нови вкусни срещи на канала Вкусно Вали.